аз и брат ми продавахме семки, които баба ми печеше в тавата и конкурентното ни предимство с тия на спирката беше, че тя слагаше брашно и ставаха по-вкусни пакетчетата и след известно време децата от блока се научиха и си идваха вкъщи, си звъняха на звънеца и им продавахме направо на вратата. В училище, в междучасията съм продавал разни неща. Имало е някакви сигнали, че може би нещо ме дърпа към търговията и продажбите, но аз не съм ги отчитал тогава. И никога не съм се замислял, че може с това да се занимавам. Съответно, така ме завъртя живота, че много бързо се развих в тая сфера. Започнах да се изкачвам по стълбицата на иерархията и така станах всъщност търговеца, който съм днес.